Ейха, здравейте! Добро утро! Добро утро! Ние сме в зоологическата градина в Цюрих и в момента сме на касите да си вземем билет, за да влезем. Мисля, че трябва от тази страна. Днес е първото идване на Златар в зоологическата градина. Да! Това преди малко стана. Сега е 9 часа. Сега отвори преди малко зоологическата. Мама е тук с количката. Сега ще вземем билети и влизаме и да разглеждаме зоологическата градина. Лазар много обича животните. Почна да имитира вече гласовете на животните. Така че много ми е интересно да му видя реакцията, като види отблизо животни. Да. И така, днес ще бъде топъл ден, очаква се да е топло, затова решихме да дойдем преди обяд, максимално да скъсим времето, когато е топло. И така, чакай сега да купим билети, сега ще ви кажем и колко струват билетите. Hi, grüezi. Drei Erwachsene. Hier, wir sind zusammen. Дай да ги приберем. Да приберем билетите. Ази! Къде сме, баба? Виж пингвинчетата. Ама не са истински. Е, тук на сянка. Мали колко пингвин. А той е паун. Виж, има и паун. О! Обувки няма. Няма. Обувките, да. Ама това е, не можеш да лази. Айде, 1, 2, 3. Какво правиш, Лазар? Айде. Ехе. Той камъчета, сега е на фаза камъчета му да е. Ай, ти! Къде е пингвина, мама? Цики. Дай на пингвинчетата. Пингвините? Как правят пингвините? Как? И аз не знам. На книжката нещо издава звука му. Леко, мамо. Дете, е опасна. 35 градуса ще бъде топло. Дано надяваме се до обяда не стигат такива температури. Аха, фламингота! Сега ела татя да вземе на конче. Хайде. Откъде? Оттам да слезем. Тя да му прата иска. Те оттам ли са влезли? Може и по стълбите, може и оттам по стълбите.
От тук с Лазар ще слезем долу до фламинготата. Има портичка. Оп. И хубаво да се затвори явно, да не излязат. Ази. Виж, мамо! Това е фламинго? Фламинго, мамо? Вау! Тук мога да снимам. Ох, че мирише! Мирише ли, Лази? Да, мирише. Лази! Видя ли птиците? Какви са? Да? Хайде да видим другите птици. Другите животни. Лазар е облечен като някакъв изследовател с тази шапка тръгнал. Ой, колко много патен! Да, виж, Лази. Много болно е наактивен. Интересно, те пак малки човки имат. Те са различни видове, виж, че те са някакви по-стандартни там. А колко им е хубаво тук? И малко патите. Къде? Е, тук, ако да ще ги видиш. Ой! Да видя. Гледа. Да, ти папа. Папа. Не свали шапката, Лаза, защото нямаш резервна. Ако я пуснеш някъде. Ама То стъклено. да. Това няма ли опасност да те прескочи това нещо? Да, стъклено. Догоре. Имам предвид, не е остеклено. Стъклено е. Само долу е стъкло. Я го... Мамо! Пусна количката да върви. И как е те трева тази? Виж, мило, тази да среща. Да. Я, Лази, айде, ела тук седни да видиш какво правят. Виж, тук има маймунка. Виж? Виж маймунка да мама. Как прави маймуната, Лазар? А? Така ли прави? Виж, она е папка, баба. Ходи, баба. Виж па тази рови тук, като тебе в чекъла. Камерите. Да. Мали вижте какви малки има. Не, да чуваш. А тая си яде какво?
И той... Ти Маймунка, баба. кажи, Така ли прави? ще кажеш ли как прави маймуна? Ооо. Малко са се... И тази са качина. Майка си, може да е майка. На сянка дойдоха, виж колко са ги. Ама си. Ами там има козичка. Тя е То... обречена, тази коза с маймуните. Нещо се объркала, може би. Тя се търси да си пасе. Ама виж как влезе онова на сянка. Да, бе, виж, че всички са събрали тук на зяка. Ама онова на среща. Викай, бабо. И! Ба, така не викат и. Маймунки, бабо. А така, кажи им здрасти на маймунките. Здрасти на маймунките. Виж, тия са почтат, бабо, има дръжки. Виж как почти. Това са направо. А па тази си роби в камъните. Да. Търси си нещо. Ма защо сте ни обърнали гръбе? Не, Сте ни интересно. въобще. Виж, бабо, как търси въшки. Търси въшки. Да, бабо. А оная маймуна гледай как е станала, бабо. Станала. Тръгваш ли? Ай. Тръгвам. Стига толкова на маймуна. Дай ръчичка. Хайде, Лазар се учи да ходи. Вече е на 1 година. Ходи. Той вижда камъните, иска да си ги хваща. Давай, по пътя ходи, мам. Спрем, айде да спрем, защото... Айде, ще спрем до тук, после като стигнем до някое животно, ще се включим. Добре, айде. Там има и малко слънце. Колко малко? Това ли е малкото? Не до него. Ага. Дай си. Там имаше табела, в 1.45 примерно има презентация как ги хранят. Явно всяка има някаква програма. Ядат клечки. Ай, ти от тук можеш ли да видиш, мамо, или ти е далеко? Лази. Бъби. Ласко. Може да свободна, бабо. Може е там при онези статуи да отидем да пипа. Много голям, какво му направили такова. Цял палат. Бабо. Ама не иска да дойде насам. Айде и там да отидеш да ги пипаш. Искаш ли, Лази? Онези малките. Може би да, от онази страна може да се видят по-добре. Лази, виж какви риби има тук.
Вече махна филтъра. Как гледа? Това са все едно шарани. Ще по-голямата. Как гледа? Лева. Те си имат имена. Минаваме през някакъв тунел. Nein, warte, ich zeig dir. Aber Bro, editing. Не. Те са преместили. Тия слонове са... Ето тук елате да ти видите биби. Пуска камъни. Ай, ти си събираш камъчета, мами. Лази, ела да пипнеш рокчетата на слончето. На мамута. Иха! Съкровище, това знаеш колко е ценно. Ай, малко на количка. Айде на количка. Айде, тати, давай го тук. Сега отиваме при жирафа и ще се включим. Айде. Виж как си накланя шия. Лазе? Видя ли Софи? Ето я Софи, мама. Ама е жива? Виждаш ли я? Вау! На 15 шарки и яде от дървото му. Да. Помни. Как си яде клончетата? Виждаш ли ги? Да. Да? Видя ли? Има и зебри. И зебрите нещо ядат. Значи виждаме 4 жирафа. 1, 2, 3, 4. Да, мами. Кое? Все едно си в Африка, Лазвиче. Носорог ли? Носорог ли? Да. Айде да отидем сега на друго място. Какво правим в момента? Храним Лазар. Чуваме ли се? Храним Лазар. Гладен, гладен, рев. Сега е доволен, успокоен. Урева света! Виж какви са там онова да се върти. Явно. Как ги редуваш обаче, а? Сладко и солено. Да се яде зеленчуците. Някак си.
Да. Тя устата му е цялата и това ще стане. Вода искаш? Ти нямаш столче да седиш. Не. Ела тук си ние. Не. Мане започва да става топ. Само като в Африка. Да видим укрити някакви съоръжения. Птичките. И птици, аквариуми. Тия са големи пространства, той не може да ги забележи. Нещо трябва да е наблизо. Интересно ме децата как играят. Нека да ги гледа и да яде. И да, ще включим отново. Как прави овцата? Как прави овцата? Лази. Овцата как прави? Да, Точно така, браво! Вика, такива малките. Агенце като тебе. Айде. Как прави те? Okay. Вика. Тук на паша са си кокошките. Сред хората. Пителя. Kamera. Siehst du? Schon filmen. Ja. Und das ist Mic, Mikrofon. Wenn du sprichst, schau. Hier, du hast indikieren. Siehst du? Ja. Sagst du Hallo. etwas? Ja. Жега. Топло. В Кения сме. Видиш ли? Там. Камила. Камила? А у нас и там си почива. Да? Пясъчка си е заровила главата. Да се разходи малко. Да, баба. Да. Той си дъвче листенци. Според мен си лапна листа.
за ядене, Ласи? Да. Айде. Баба ги почистила. Колко им е хубаво, а? На камилките. Хопа. Да. Айде да видим следващите животни. Айде, сядай, баба. А, да, вижте, следите. Където водя до него. Тук по скалата. Я да видим. Ще махна филтъра, да се вижда по-добре. Той изкрил ли се? Колко му е хубаво направено с вода. Да, обаче къде е? Е, там в другия край май казаха, че. Или? Пази. Чакат хората да излезе, може. Там средата, нищо не се вижда. Некъде се е покрил, ма той е диво животно. Хората го търсят. Доста е близо. Къде сте? Той вика какво ме притеснявате. Лази, стой мирен. Снима го, да. Да видим тук. Леле. Много як. Уау. Голяма котка, Лази. Не. Забелязва много. Обръща внимание. Много сладки. Тя не ги мама. Браво! А тук нямам идея какво има. Крие се някъде. Айде на следващото. Гледа ги той. Кой тук, мами? Маймуна. Си топли тук тревички. Как прави маймунка? Какво се? Има и хамак. Толкова е писал всички така да я казват. Да забавляват хората. Какво правиш? Не се напъва. Напъва се. То малко позицията сега. Напъва се на врата ми. Виж маймуната. Лазер, как прави маймуната? Ето я, мамо. Така ли правите? Можеш ли ти? Той си взима от чувалче. От най-добре на тея. Да? И навсякъде са им сложили хамаци. Да, мамо. Ага.
О, виж какво прави Ласи. Скри се. Отиде по-надалеко, да не я притесняваме. И как си слага листата? Ласи, виждаш ли му? Да, мамо. Айде до следващото. Ласи, виж. Костенурката, вижте каква е голяма. И едни бебета там в дъното двечки. Влязохме, намерихме една сграда, където казаха, че е аквариума, но в началото има най-различни насекоми, нещо като терариум. Лази, мама! Горе, че да е до тях. Горе да бъде. Чакайте, е така. Той пак ще ги вижда. Лази, виж рибките, мама! Дали ще ги забележим? Sexy, baba. Essa louca montação. Socar. Para que te pular. Виж как ги следи. Какъв сладък. Следи ги. Браво. Вишко, мил. Мамо, сега той ще се... Няма, мамо? Мамо, повеси се. Това може да ни е тъмнела. За Лазарче. Чакай. Радва се. Бебе. Как минава покрай него? Колко хубаво. Трябваше още от началото да дойде. Да ги гледа. Скара им се. Дойдохме в едно от заведенията за обяд да си вземем нещо. Имаме някакви опции, дори и Азия, от Азия, от Латинска Америка предлагат. А ето класически някакви. Значи, да ви кажем, не случихме на ядене в зоологическата градина. Ядохме тук. Ужасно ядене. В Пантанала или какво е, което е както в под главния вход в ляво заведението. Ако идвате тук в зоологическата, не идвайте да ядете тук. Пропуснете го. Значи, трите неща, които си поръчахме, не бяха добри. И да, още това беше. Това беше посещението ни в зоологическата градина с Лазар на година и 15 дни. Имаше няколко впечатления, които му направиха, няколко животни. И така, сега се прибираме вкъщи и той трябва да яде и да ляга да спи. Да. Да. И това е от нас. Тук има до входа като магазин за подаръци. Мога да обърна. Gift shop. Плюшени играчки. Играчки. Май. Не знам, трябва да се види. Хвани, отвори. Да се види.
Добре, може да завършим влог тук. Абонирайте се към канала ни, ако не сте все още. Да. Може да гледате старите ни влогове, къде сме ходили, какво сме правили. Да, може да харесате видеото и да се абонирате. Пишете в коментарите какво искате да виждате от Цюрих, от Швейцария. Нещо интересно, ако искате да ви покажем, да разкажем. И така. Ще се видим в следващия влог. Да. Чао! Чао!